Абе, Рено, коя част беше на къща, ето ще се срути? Не е ли опасно? Светина там. Не е ли опасно да... Там отиваме. А не е ли опасно да се ходи с частта, която тръгнала да пада? Не. Кой има там? Изгаси фенер. Не. Аз ще сгасиш съвсем тъмно, бе. Аз не мога да... Да чуем, искам да чуем. Какво ще чуваш? Чакай да се пада тук за... Какво ще чуваш, бе? Той да не е радио, бе. Аз правя клип. Той да не е радио. И малко, бе. Искам да чуем. Какво да млъкна? То не се вижда нещо. Ти само се виждаш. Спирай го на пауза. Абе, стигате! На пауза. Той да не е някакво... Да не е концерт по желание, пауза. Да. Добре, мълчите Антракт. просто. Разглеждаме тихо. Това беше... Който смес. каже да яде, бе. Това беше момента за рекламите във филма ни. Сега продължаваме. Тихо предизвестена смърт, бе. Тихо, тези огромни стаи става дума. Знаеш какви семейства са живели? Тук пак ли има плаващи плочки, ще кажа. Абе, ало, тон режисьорите. Какво ще... Тон режисьорите. Изведнъж сега се появява тук една ръка и така. Гледай, какво има тук, да ти покажа. Виж, снимай тук, снимай. Снимай тук какво има. Това е проектор за... Виждаш ли? Ти знаеш ли, че имам такава лента за това нещо? Подхожда се. Имам такава лента. Това е буково, бе. И ние имаме такива с филмчета, деца. С фреза са го правили. Оле, има книги тук. С фреза го правили. Сега изкача един плод по-си отгоре. Това вече беше 4D филм. Звучките и ароматите. Аз не бих спала в тая къща, определено. говорим. Защо, бе? Искам да чуем къщата. Не, чува се алармата на малко ларса. Аз нищо не чувам. Светни малко. Дайте да извадим какво има в скрина така. Какво има в скрина, човек? Какво има в скрина? Може да има златици! Може да има златици! Какво има в скрина? Аз няма да дръпна. Какво има в скрина? Внимай, някой пък да изкочи. Между другото, къде е туалет? Дело, човек! Работи! Скрина работи! От коя година това работническо дело? България! София, вторник, 28 май. Работническо Тук съм била станала на дело! 5 години и 4 дни. Успешно развитие на двустранните отношения. Работническо дело, човек. Ма 28 май. Ти си станала на 28 Работническо дело. Е, това е. Някой май. Има и новина. калъпка. Дай да прочетем някой новина, дай да прочетем. Чакай малко, бе! Вижте България и Япония, дай да прочетем. Да, бе, дайте да прочетем. Винаги ще нося България в себе си. Той имаше два вестника. Открита е 3000-та пътната станция. Щастливо плаване под роден флаг. Останахме разочаровани. Писмо от вчерашната поща. Нов център на модата. Ще заговори ли светът? Пищи фрази, опасни дела. Серия? Изпълнителен съвет на Леско. Принос за сътрудничество. Чакай да прочетем, бе. Оле, нищо не мога да Щастливо прочета. плаване под роден флаг. И тук има книги. Тогава било Само открита точка 3000-та ПТП станция. А сега колко хиляди имаме вече? А пък е там някакво старо радио. Последно. Някакво